Чете, да погледна пак, добре. Брат, кафето нямам интернет от Steam. Бах ти Steam. Вай! Той ли си? Да. Здравейте, момчета, момичета, добре дошли в щаба, аз съм вашия генерал, тук е моят Ришельо и най-добрият играч на Hearts of Iron за България, Мега Ноу. Не мерси. Не съм чак толкова добър. Къде? Оставил съм ви линкове в канала в предната поредица на Hearts of Iron, отидете веднага да се абонирате и да го последите, да го харесате моментално, веднага това е запад. Сега ще понасираме малко между другото, те са тук, някаква игричка с някакви извънземни. Още не е излязла, но това е демото. Да, И са го това е удължили. демото. Пускаме демо да видим. Shit. Я обясня, феномен се появява в фермата Грейсвуд вечерта на 7 август, семейство Шерман забелязва ярка светлина в небето, което се движи На царевичното поле. Move at, да, breakneck speed. Невъобразима скорост. Да, невъобразима скоро на царевичното поле, така, разбирате английски, сами ще го прочетете, който иска го такова. Аз лично няма да го чета. Стартираме да видим. Като цяло, ако сте гледали филма, следите, това става дума в тази игра. Звуците са вантални, между другото. Не, то така, то сега звуците са голяма част от атмосферата. Това е много реално, бе! Майко! Канал 1 ли, бе? Да. БНТ. БНТ. Вантално е. Само вантално е. Добре, харесва ми. Много ми харесва. Това е вантално сега направи тази игра. Добре. Да, трябва да снимаме нещо. Снимка. Добре. Вземи снимка. Трябва да отидем в къщата на Шепард. От всякъде ще повярват. И аз така мисля. Надявам се игра да не е прекалено силна маняция, ако е прекалено силна ще я преживеете. Не. Заради и не е добра идея да имаш царевично поле на село. Поне не е... Точно пред къщата, човек. Да, поне не е близо до къщата, не е добра идея. Къщата изобщо не е вантална, разбирате ли, но това плашило тук, усещам, че ще стане много вантално. Ако не е друго, афробългари ще се промъкват. Не. Мистер Фокс, някакъв апойнтмент, дъщеря му и липсва. Това е за репортера, който си ти. Играеш репортера. Журналист. Трябва да инспектираме къщата. Моля, затворя вратата. Добре, спокоен съм. Затвори вратата, бе! Този е изключително недъгав. И без то изкърца най-добре да оставиш при отвора, значи да чуеш ако някой влиза. Снимките му и гледаш. Да, снимката на семейство Шерман. Пак тяхна снимка. Някъде с ходили да се катерят хората. Колорадо Спрингс. Имаме вестник. НЛО. Мистериозен обект в небето, срещнат тук в Ороно. Това не знам кой щат е, но както идея. Списание НЛО се спомням, че не съм купувал скоро. Екстратериална си хипотеза стила. Първо, добре, някакви глупости във вестниците в общи линии. Те що не са си измили чиниите, моля за този тиган да се въоръжа. Не мога. Фак. Добре. Та врата. Има някои работи, май така. Телефона провери. Не ме даде. Дали не се отваряш. Тук може да цокнем нещо. Това е шапка. Пак снимка, прилича на обикновена снимка, не виждам да са те. Газова бутилка, тук е естествено електромери, газомери. Това кученце явно. Кучията, да. Във филма кучията правиха проблеми. Мега обима, не знам дали снимам нещо другото. Би трябвало. Или не. Не е пуснал записа. Почваме на ново. Той проблемато и най-тъпото на OBS е, че няма като в рапса индикатор като натиснеш бутона. Готови ли сте? Втори добъл! Нали се знаеш хоткия. Да, ама ти знаеш хума никаква файда. Не ме ръчно трябва да се прави вече.
И така, здравейте, уважаеми зрители, добре дошли в щаба, аз съм вашия генерал, тук е моят Ришельо и най-добрият играч на Hearts of Iron за България, Мега Нуб. Веднага отивайте, абонирайте се и го последвайте на секундата. Това е заповед, не подлежи на въпрос, ще играем някаква страшна игричка, в момента е демо все още, не е излязла. Би трябвало тази година да излезе, те са тук, казва игричката. Безплатно е демото в Steam, между другото, може да го пробвате. Прави пролога, първо натисни пролога. Да, ето. Първият е лог контакт преди 30 години. Ние сме... Ще се Редник Майкъл Андерсън. Да, Военна ние сме база. Редник Майкъл Андерсън във военна база Гари Солт Фарм. Добре ли? Да видим каква ще е тази игричка, маняци. Предполагам, че ще пищим изключително много. Идентифициран летящ обект на 270 градуса 20 мили. Бързо се движи. Метеор ли? Ще се опитваме да го пресрещнем. Контролирано въздушно пространство. Защо ме лагва така? Най-вероятно CGI кът сцените са бъгнайте малко. Ама то нормално за някакви игри. Switching to О, hitting. да, пъква жестоко, момчета, лагва зверски. Бе трябва да се оправи като свърши CGI кът. Идентифицирайте се. Топлинно насочване. Това е китайския балон, да. Това не е китайския балон, Да, да ги шпионира момчета, метеорологичния. уважаеми зрители, извинявам се, не знам каква е причината да лагва между другото. Някои ги не се оправят CGI кът сцените и заради това. Няма значение. Като приключи кът сцената би трябвало да се оправи. Окей, нищо не разбрах от късцената лично аз. Нека се НЛО. опитвали да свалят нещо, някое НЛО, не го не са представили. Добре. Сега не разбрах, ние ли паднахме, то ли падна. О, шит! Явно нашите са паднали. О! Сега се О! Графиката на играта е изключително добра. За демо. О, светосенките. Ау, гръм и мълни. Добре, харесвам. Представя да направят мултиплеер за тази игра. Той е игра на ужас, това не е за мултиплеер. Трябва да приближим с внимание, така ли да го разберем? Да, трябва да тръгнеш към обекта. Това дете на радара. No shit, естествено, че натам трябва да тръгнем. Ще тръгнем, никакъв проблем. Мога да зумваме. Бъдете се изморили вече, какъв военен си ти бе, избяга 5 метра и умря ли бе? В Америка си все пак. Те пак си Прекалил с американят. Макдоналдса. Значи Ришельо, ако продължаваш да ядеш, обещавам това, което ядеш, ще ти го завра толкова надълбоко в задника. Хм. Black Hawk. Да вземе екип тук, Black Hawk. Добре де. Наблюдавате, добре, чувствам се по-спокоен, когато имам сапорт от въздуха. Това е натам явно. Нещо не виждам, особено интересно. Той се движи, бе. Той ми мръдна. Съм някакво усещане, че засичам хеликоптера. Не е хеликоптера. Добре. Отиваш на Карандила. Отиваш на Витоша. Те го наблюдават явно. То паляк може и да пъшка фактически, но не се измаря явно. Не се измаря. Радиация ли? Графиките между другото манят са скандални за тая игричка, като имайки предвид, че това не е на Epic, това е на High. Надявам се да ви хареса. И атмосферата е важна за тези игри. Ще пещим много майнаци, от сега го усещам.
Да но направят извънземни да са обай. Да ги срещаш повече от веднъж. Какво трябваше да разбера от това pssst away from you? Прекъсва. Сигнала прекъсва поради причини. И това ме били военни, братче. Опред си сигнала, бе. Сега, Не, то не е заради тя, май. да. Никога не се знае за какво може да ти е прекъснал сигнала. Радиация. Да, радиация, нали има радиация. То А нещо това като, обяснява, що ме е толкова запрашен противогаза явно. нещо като излъчва радиация по принцип и електромагнитни вълни, дето му е прекъсват сигнала. Ето участва като EMP се получава. Радиацията прониква през почти всичко. Успеем. Улово. Трябва да се направи стена от улово. Там и то доста дебела стена. М. На база радиацията, която се излъчва от обекта, трябва да предвидиш дебелината. Оловото е най-плътният метал и друго, което може да я блокира е голямо количество вода, защото водата също може да обира радиация и тя е плътна. Надявам се звука на играта да не е прекалено силен. Аз не я чувам прекалено силно. Поне ще викаме малко. Трябва да е силен, защото все пак трябва да се чуе играта. Ако не се чуе играта, ще се чува топ хеликоптер, тейче. Защото той малко е по-силен от тебе, как пъшкаш. М. Гледай към фартулета. О, гледай към фартулета. Holy shit. Гледай към фартулета. Holy shit. Ау! Oh shit падат, момчета. Holy shit. Oh shit. Момчета, и сега стана много инфаркт. Отвлека ги. Сега стана изключително инфарктна ситуацията, брат, вади леката картешница. Хм. Ако чува ли ма, ехо. Добре, искаш да ми кажеш, че на такава мисия са изпратили един глупак с радио и радар и един хеликоптер. Няма оръжие, да. Да, Велика тук стана... Представи си американец, който не е въоръжен. Да. А Night Vision. Oh yes. Значи оръжие няма, ама Night Vision има. Да. Почитам да работя с Night Vision. Да, определено. Най-вероятно са го пратили без оръжие, защото се съмняват за нелегални мигранти в Сърбия. Оу! Нали не искат да стрелят мигрантите и заради това са пратили без оръжие. Кой ходи тук покрай мене, бе? Мексиканци, 100%. Мексикански мигранти. Бе, що ме лен видяхме, може и лен де. Не бе, не са бой. Не ходи тук покрай мене. Оу, Ня- шит. Оу, шит! Някой или нещо. Да. Нещо в днешно време... Два може да обекта. Нещо може да прозвучи расистко в това време вече. Да, мигранти, нелегални мигранти, ето ги. С лодка са дошли. Да. Мартин, само внимай, защото мисля, че имаше един обект за тебе. А ние се чудим, що в Англия толкова лесно ги. Не бе, това са китайците. Да, те нали балона метеорологичния каза, че шпионски кораб бил. Това нещо беше много близко бе, отляво на не, бе. радара. Да. Малък обект е. Чуваме, къде? Обикалилета? Майчко. Мисля. Далече е леко от тебе. Още се отдалече. Добре. Отиваш към, да, UFO-то.
Добре, брат, как трябва да стигнем до UFO-то, Не видях път нататък. Въпросът е, че ти се приближаваш до това. Да, печи, аз така твърдя, фак. Оу, Чезна. До тебе! За тебе. До тебе. Знам къде е. Много са. Трима са. Аз Четирима. Размножи. няма да се обърна аз. Хе. Маняци, готови ли сте? Влезте ми, бе! Че- Маляци! 7-8 са. Оа! а, Оа! а, а. Пъчи син! М. Типа 9 извън целият кораб ли за да ти влезе? Бая височки бяха, те тия ще са от Холандия. М, Exit to menu, ако си дай следващата част, демото. дим. Това беше пробога манец да изиграем демото. Да, това е същия феномен, за който тук що посетихме. И от който бяхме леко изнасилени, помежду другото. Не се знае колко Малко. сме били. Не се Малко знае. наразпориха ме с струва. Взимаха на за експерименти, това като в Saints Row Alien Anal Probe Weapon. Мгм. Взеха за експерименти. Да, това манец, това е историята на... Сега в На Грейсвудската някакъв- ферма, там на това семейство дето е. Той е подобно Да, на да. филма. Подобно на историята от филма, следите, ако сте гледали. Айде да го гледам този филм днеска, мега. Ние май го гледаме, ма не се спомням видали помните. Не помня с кой го Да, гледам. отново шаутаут към meganoop.bg, отидете на .bg, божия, Meganoop. Абонирайте се за неговия канал, оставил съм линк в поредицата на Hearts of Iron. Мой да зумнеш. Някакви светлинки. Сега сме репортер от BTV новините, явно от първи канал. Мгм. БНТ. One News. Надявам се, че това път вече снимам, а какво е това около мене? Да фак? Мъгличка. Или радиация. Ама Или не светлечко на пушене? Ага, с фарове. Тая царевица, брат, това е твърде високо. Сарвиса, сарвис. Секси царевичка, моля. Който разбира тук са. Явно, че има някой на плажа там. Да. Май отивай към къщата ни, те и стой там. Който разбира, тук се спира. Секси царевичка, моля. Кой чупи тук, Inspect the house. Добре. Това е бележка от, Да. бележка от семейството за репортера, който ти го играеш. Be careful, пише на бележката. Не май. Има Което- катер, има катери цехата. Не работи, няма сигнал. Не работи, няма сигнал. Платете си Рано. телефона, момчета. М. Семейството на някакъв поход. Надали, защото не се плаща. Семейство в царевицата. Във филма този главният герой беше за някакъв свещеник. И за Мел Гибсън, не знам кой беше. Кажи го е. Фадър. Да. Какво става друга? Куфар, пак някакви картини. Тази къща между другото е изключително особен, така, не ми харесва. М. Сега, тук има две стаи, едната е тази, другата Първо, е тази. първо те е отляво. Първо те е отляво. Да, тази от дясно не ми харесва, правя си тази от тази пълна. Ау, тука! Не, А, това е детска спалня, да я баше, яка, Мастер Педро Умано. Не, това е Съвсем. стаята на Зако. Уау! Слави Трифанов. е Ау! Да, това определено не изглежда добре, явно извънземци са решили да ядат кучешко тип виетнамци. Китайците са. Виетнамците ядат кучешко, Презвича. Това е стаята на дъщеря ми. По време на вечерта Да. чух странен шум. Когато Когато дойдох, влязах вътре, тя не беше в леглото си, прозореца беше широко отворен и съм сигурен, че е било отвлечено от тези било неща. отвлечено от тези неща. Айде. Снимка на дъщеря ни явно. Имаме локи-токи. Да, във филма локи-токите използва да засичат. Не бе, мега, такива бейби, кажи го. Да, бебефони. Да. Бебефони. Вратата не беше затворена. аз То като влязах. бебефона е локи-токи. Уау! Хавлията са опитали да откраднат. А какъв е шансът тя да се е покатерила просто по... Е, Ти не дей за тази да е добре, защото ако влезат много добре ще изнесе. Ако е златокоска, може да се опитва тя да избега.
Сега предполагам мога да се каширам, ако стане инфаркт, но А не баш, защото има лек провод. Да, ако та видиш, ще е забавно. не, ще затворя, не ми хареса. М, Вау! Brought from the internet. Защо главата е цензурирана? What do you mean by that? вулгарна е явно. А това са някакви... Вау! Вау! Добре се е доспал. Този пак е много красив, да. Това прилича малко на тебе, Ришеля. Не съм висок. Много. Вау! Това не е Ти от канализацията в Париж. Да. разпорени Ако... книги. I found mine, намерих моя стар дневник. Как съм могъл да забравя за Когато това? съм бил на 15 години. I saw the aliens. Беше най-вълнуващия и страшен ден в живота ме, видях извънземните. Там чета, родителите първото ми- искам да го прочете. Родителите ми мислят, че лъжа, но е истина. Когато ловях риба на изоставен док до реката, изведнъж бях оглушен от срамжение, идещо отзаде. Когато се обърнах, много ниско над земята имаше огромен диск със светещи светлини и като че ли прозорци, които се носеше над земята. Усетих нещо като тласък и изведнъж бях хвърлен във въздуха. Там замръзнах като че ли в нулева гравитация. Всичко около мене стана ослепително светло и изгубих съзнание. Спомням си, че видях 3 извънземни, с сива кожа и огромни очи. Бях поставен на маса и сякаш бях прикован към нея. Седяха над мене и комуникираха като че ли един с друг телепатично. Тогава един от тях дойде над мене и сложи нещо на главата ми. Не си спомням нищо друго, след това се събудих на същия док вечерта. И едвам се прибрах вкъщи. Главата ми жужжеше и докато си ходих до вкъщи в делириум, щом се прибрах, намерих няколко разраза по тялото си. 2 малки и някаква дупка, някакви дупки около ушите ми. Какво беше това? Страх ме е да спя. Да, това е изключително съмнително. Между другото имам чувство, че по едно време чух стъпки. И аз имам някакво такова паниращо усещане. Гардероб, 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 гардероб. Какво става тука, Пенер имаш ли? Има. Имам. Момент, човек. Фак, искай да видя какво има на компютъра. Дева! Бележка на фермера. Научил Научих съм много много. неща за тези... Да, за тези Научих много неща. неща за тези неща. Наричат се сивите. Не са малки зелени човечета, а големи, страшни, съмнителни и опасни същества. Обикновено могат да бъдат описани последния начин. Голяма глава, несъразмерна спрямо тялото, няма коса, по-тъмлес, не мога да не се сещам какво беше. Бездънни черни очи. черни очи, сива кожа, дълги, тесни ребра, мисля, че беше лимс. Лимс крайници. Да, крайници, гласовете им са като нищо друго. Което съм чувал. Да, което съм чул. Тези извънземни са много агресивни спрямо хората. Като всички, когато всички... Започва се с ярки светлини в небето близо до къщата, които се движат по особен начин. След това започва да ти кърви носа. Имаш свирепо главоболие и жужжене в ушите. Животните започват да полудеят. След това хората започват да имат загуба на памет. Когато се върнат към нормално, се намират на необичайни места. Например, по средата някъде на поле или на пътя, на няколко километра вкъщи понякога. Понякога се възвръщат като проблясъци на памет, на ужасни спомени. Хората изведнъж се спомнят ужасните преживявания. Тези извънземни могат да контролират умовете и да влияят на психиката.
Също така можеш да намериш белези по тялото си, като от разрезе. Понякога заради тия разрези можеш да намериш и чужди, неизвестни предмети под кожата. Да, някакси в общи линии не е особено приятно преживяване явно да срещаш тия зелените типове. Те не са зелени пак. Това там... Не, само сарвеса. Добре, това е Да, изключително съмнително. Паровете поне ще работят. Добре, аз викам Проблема- да пуснем ток. Проблема е дали стартера ще работи след импулс. Омпал! Палят се чуха ходене много близко до мене, fuck this shit. Не, те ходяха май по покрай. Горе съч. Във филма по покрива ходят. Да, във филма там бе. Първоначално си мисля, че е някакъв съсед. Не е добра идея да стоиш там, джама е отворен. Готиното е, че излизат още няколко игри като тази. Обаче тъпото е, че... Някой ще трябва да ги играе. Да. От тази врата беше заключена, манеци. Да, някой се е пребрал. Очевидно. Кенефа ли бе? Да, виждах мивката. Я да фърлим малко лайненца в кенефа. Погледни мивката. Малък буркан с странно устройство. В бележката Петър Шерман твърди, че имало извънземни импланти. Може би са ги премахвали. Да, манец, няма да четем всички бележки. Поради факта, че е твърде много, ще оставя да се материализира. Паузнете, прочетете я. Тук говоря за как като дете го е боляла много глава и се е опитвал да премахва импланта. Аха. Те манет си ходят на покрива, да си ходят. Щита май. Снимка на на мъртви мъртви. животни. Кравичките обичат да убият. Ей, Еленчетата. го ядат, тото и го ядат. А коли ли са това? Риби. Доколкото знам, водата им правеше нещо теч. Във филма, да. То е видео игра. Не, има видео някакъв. Най-добре си пусти фенера. Не, те намерили какво да гледат, да. То ние после ние той ще гледаме тече. М. Какво? Някой му каркура стомаха. Оу, Охо. шит. Мамка ти. Това го пуста пак, бе. Не съм е. Не му дават да гледа телевизия. Да, по-добре не дей гледа през прозорците, аз ма хваща страх, честно. Да. Да, често казвам. Аз като малък, още от малък ме е страх на собствената си къща на живо да гледам през прозорците, пък да говорим за... Особено след като съм гледал такива филми. Или... Мръсно животно. Видял къде прибяга мамичката ти мръсна да и па. Пустичката мръсна. Наркоман? Chill the fuck out, bro. Таки си игри, като сме играли, да, също малко се насираме. Видял как си минал тук, обаче ми хареса, че музичката се успокои. Не дей го гони, а най-добре бягай. Оу! Що са 5? Right mouse button to focus. Айде.
скефенера, бе. Бегай към колата. Бягаш от мен до се. О! А, Циганин. Run to Dakar, Ага. добре бе. Бегай да видиш дали са прецакали стартера. Бегай към колата, моето момче. Бягай бе, ще изнасиля, ще разпорят аналта, да не кажем ко. Защото електронните стартери не могат да изтърпят. Пали колата, брат. А, стартера май. Стартера работи, ма не мога да запалим, нямаме искра. Тот е проблема, че и свещите са електронно май. Holy shit! Пали, опитай се. Ма някак сега е времето да караш, да. Майте Пали, брат. Пали, изчезвай, брат, пали, изчезвай. Помощ! О! О, Мамка ти. Сърцето ни топи отвратително. видя ли ги как се задаха отдолу от улицата, чак? Значи, момчета, това беше от играчката, момчета, от демото. Надявам се да ви е харесала, има напрежение определено. Надявам се да е безплатно след време. Ако не е безплатна, също ще се купа. Няма да обяснявам как и колегите ще си мълчат как по-точно. Така че, благодаря, че гледахте, момчета и момичета, знаете какво трябва да направите. И за пореден път да кажем, посетете канала на Меган Noob, абонирайте се, следвайте, харесвайте, както моят, така и неговия канал. До следващия път.